Здравейте с новините по света и у нас. От днес в кампанията по имунизиране срещу COVID-19 се включват и личните лекари. Така 4300 джипита ще започнат да вакцинират всички желаящи с наличните от трите одобрени препарата на Pfizer, Moderna и AstraZeneca. От 3 март ще заработи електронният регистър, чрез който гражданите ще заявяват в кой от близо 320 вакцинационни кабинета в страната, кога и с каква вакцина желаят да бъдат имунизирани. Изборът на вакцина е обвързан с наличните в страната количества от съответните лекарствени продукти. В Пловдив са открити 23 пункта, в които се извършват имунизациите. Петъчния, съботния и неделния ден на територията на Пловдивска област бяха приложени 2334 вакцини, като най-голям брой беше в петъчния ден 1559. Вчера, в неделя, на територията на областта се приложиха 675 вакцини. Общо за трите дни в Пловдивска област работиха имунизационни кабинети в 19 лечебни заведения и 20-то беше регионална здравна инспекция Пловдив. 1950 души са вакцинирани в столичната болница Пирогов с първа доза на ваксината на AstraZeneca. Това заяви директорът на лечебното заведение, професор Асен Балтов. Той каза, че зелени коридори за желаящите да се имунизират ще има и през следващите дни и увери, че никой няма да бъде върнат, ако желая да получи ваксина. През седмицата до обяд там се правят плановите вакцинации. А от имунизираните до сега в Пирогов не е имало случай на тежки алергични реакции. След обяд до неделя вечерта в Пирогов са вакцинирани 1950 пациента с първа доза на Оксфорд AstraZeneca, като това е само така образно да видите за какво количество от хора става дума. За предишния период от 27 декември до този уикенд общо вакцинираните в Пирогов са били 4200, от които 1250 са втора доза. Разбирате, че говорим вече за съвсем други мащаби и възможности. По този начин успяхме да дадем възможност на много хора да дойдат сами, да направят своя личен избор. Вакцинацията осигурява имунитет най-малко за 8 месеца. Това обясни в сутрешния блок на БНТ академик Богдан Петрунов. Той каза още, че всички вакцини, които са разрешени за използване у нас, са достатъчно ефективни в борбата срещу пандемията, а реакциите, които се наблюдават, макар и сравнително рядко, са нормален отговор на организма. Трите вакцини са одобрени в условията на висока безвредност и висока имуногенност. На AstraZeneca е по-ниска имуногенността, между 68 до 80 на 100, но това е много условно, докато на двете РНК-ови вакцини е около 90-95 на 100. Но това не е най-важното според мен. Важното е, че и трите вакцини създадат имунитет, който наистина за момента доказва, че може да бъде около най-малко 8-12 месеца. Пандемията ще приключи през 2022, това заяви регионалният директор на Световната здравна организация за Европа. През датската държавна телевизия Ханс Клуге каза, че и тази година коронавирусът ще доминира дневния ред на обществото, но ще бъде по-управляем. Един от основните фактори за справянето с нея е вакцинирането, допълни регионалният директор на СЗО. По света, поетапно облекчаване на мерките във Великобритания. Учениците се връщат в клас в Германия, Испания започва масовото тестване на учители, а в Гърция започват подготовка за летния туристически сезон. В страната ще се влиза с вакцинационен паспорт или отрицателен PCR-тест. Компанията Boeing препоръча спирането на машините модел 777 с двигател от определена партида. Става дума за 69 самолета в експлоатация и за 59 на склад. Причината е инцидентът с Boeing 777 на United Airlines. В събота, минути след излитането на машината от Денвър, един от двигателите и буквално се разпадна във въздуха. Самолетът с 231 пътници и 10 души екипаж на борда успя да кацне аварийно. Отломки от Боинга бяха намерени в прилежащ жилищен квартал. При инцидента няма пострадали. United Airlines обяви незабавно, че временно приземява този модел.
Американската федерация по въздухоплаване обяви, че започва допълнителни проверки на самолетите Boeing 777, които използват двигателите от типа, с който е била машината кацнала аварийно в Денвър. Япония вече ограничи въздушното си пространство за самолети с двигатели от въпросната серия. Още новини ще откриете на БНТ NewsBG в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А с какво време ще изпратим последната седмица на февруари, ще разберете след секунди от Павлета Терзийска.